Здравейте, уважаеми зрители! В днешния видеоклип ще се постарая да обърна внимание малко повече на особеностите на воблерите, за това какви риби може да ловим с тях и при какви условия, като ще се спра така по-отделно на всеки един от типовете воблери, разглежда и негови характеристики, така че останете с мен до края на клипа, за да разберете малко повече за разнообразието на примамките, наречени воблер. Една от най-използваните примамки в световен мащаб в риболова на спининг е примамката, която сме свикнали да наричаме с общото наименование воблер. Първата примамка в света е изработена преди много години от Лоури Рапала след наблюдение на навиците на хранене на хищните риби, които са живеели в езерото Паяни в неговата родна Финландия. Той установява, че хищните риби се хранят с по-малки видове риби, като имат така афинитет към по-странно движещите се и болни рибки. И така, през далечната 1936 година, с помощта на обущарско нощче и шкурка, той оформя от кората на дърво примамка с формата на рибка, като я покрива с таньол от шоколадови бомбони и цялата тази конструкция залива с разтопена пластмаса от фотографски негативи. Така той създава първообраза или бащата на всички воблери, моделът The Original Floating Rapala. От тогава до наши дни са изминали повече от 80 години, време през което много фирми в цял свят и риболовци, така сръчни, които ги правят сами, са изработили милиони такива примамки, които днес сме свикнали да наричаме с общото наименование воблер. Според своята плаваемост, воблерите биват три основни вида – плуващи, floating, потъващи, sinking и suspending, такива, които се стихват в едно положение. Плуващите воблери са такива, които след като се преустанови тяхното движение, те изплуват на повърхността. Потъващите са такива, че след като се спре тяхната проводка, т.е. не се водят в покой, те просто са преотежнени и потъват към дъното. А моделите, които са suspending, пък са такива примамки, които след проводка, когато затихне тяхното движение, когато преустановиме тяхното движение, което идва и от думата suspending, което означава преустановявам, в такова положение те затихват на едно място и нито изплуват, нито потъват, т.е. така им е подбрана тежестта вътре в тях и плаваемостта, че примамките остават в статично състояние. Съобразно това къде се намират рибите и къде се хранят, в повърхностния, в средния или близо до дъното слоеве, ние си служим с примамки, които са с различна така плаваемост, за да може да минаваме, така да се каже, близо до рибите, да сме в същите водни слоеве, където се намират те и където ще очакваме тяхната атака. Ако разгледаме внимателно воблерите, ще забележим, че те се различават по размера на лопатката. Колкото е по-голяма лопатката и под по-остър ъгъл спрямо уста на примамката, толкова неговата работна дълбочина или газене е много по-голямо по време на проводката. Ето тук ясна така разлика между две примамки. Едната е с много малка лопатка, която е с много така плитко газене, а другата е с много голяма под много остър ъгъл спрямо уста, която е с така много дълбоко газене. Цялата информация, свързана с теглото на примамката, плаваемостта и дълбочината на газене, я има упомената на всяка опаковка от производителя, който е направил примамката. Според специфични особености на формата на тялото, едни от популярните така типове воблери са минул, кранк, шат, локър и попер. Ще започна с първата категория примамки от типа минул. Буквален превод от английски, минул е малка сладководна рибка. В тази категория спадат всички малки рибки, които имат така характерна издължена форма на тялото и представляват храна на по-големите хищни риби. В България такива сме свикнали да приемаме като оклейката, кубинката, лещанката. В общия случай воблерите минул са изработени от пластмаса или дърво с характерно издължена форма на тялото, като са монтирани 2 до 3 куки, съобразно размерите на примамката. Много често моделите от типа минул, както и останалите примамки, които по-късно ще разгледам, са изработени с шумообразуващи капсулки с съчми, които така придават характерен шум
във водата, който се долавя от страничната линия на рибата и по този начин той привлича вниманието. Тоест при мамките, направени по този начин, с такива дрънчащи капсулки вътре, са много по-интересни и примамливи за хищната риба. При мамки от типа минул могат да се водят както с равномерна проводка с постоянно навиване на макарата, така и с отривисти поклащания на върха на пръчката, при които се създават такива едни хаотични движения на примамката и след така последващи паузи, оставяйки така време на рибата, която е така в близост, да ги атакува. Тоест, ако може да обобщим така казаното до тук, примамките минимум са издължени рибки, така най-в общия случай са воблери с издължена форма, с различни по големина лопатки, съобразно това на каква дълбочина газят. Също така някои могат да бъдат без никакви такива тракалки или шумообразуващи капсули или с такива. И в общия случай това са примамки, които можем да водим с равномерна проводка или с такива едни поклащания на върха на пръчката с последвали паузи. Малките модели, които са така доста малки от порядъка на 3-4 см до към 5-6 см, можем спокойно да използваме за риболов на пастърва, костур, кефал. Вече по-големите размери от порядъка на 7-8-9 см можем да ползваме за малко по-едри хищни риби, като щуката, бялата риба, расперът, а също и някои по-малки видове от морските хищни риби. А по-големите дължини, като 13, 15, 17, 20 см, намират приложение в морският спининг риболов за различните там морски видове, каквито знаем, като речем лаврак, лефер, баракуда, дорадо и така нататък. Втората голяма категория, които имат така много широко приложение, са воблерите от типа кранк. В буквален превод от английски кранк означава манивела. Най-често това са воблери, чието тяло е късо, с така много голям обем и така много дебелички, така ако може да го кажем, които при мамки имат много агресивна игра и в повечето случаи са изработени с шумообразуващи такива капсулки вътре в тях, благодарение на което те привличат вниманието на рибите от голяма дистанция. Кранковете, както и останалите видове примамки, могат да бъдат изработени от дърво или от пластмаса, могат да бъдат от трите типа плуващи и потъващи суспендинг и също така могат да бъдат плитко газещи с много малки лопатки или дълбоко газещи с много големи такива, съобразно условията на риболов, които сме решили да ги използваме. В България най-използвани така за риболов на кефал, да речем на река, са така наречените малки, които сме свикнали да наричаме като бомберки или малки топчести воблери. Това са малки кранкове, които са в порядъка между 3 и 5 см и се използват широко в риболова на кефал на река и са изработени с малки лопатки заради своето плитко газене, което се налага заради местата, които се лови с тях. Винаги, когато избираме размерът на дадените примамки, се съобразяваме с размерът на рибите, които сме решили да ловим. Да речем, при риболова на кефал са много подходящи малките размери от порядъка на 3 до 5 см. И вече с нарастване на размера, съответно, ние имаме възможност да ловим малко по-големи видове, като щука, бяла риба, сом, с размери от порядъка на 7 до 9 см кранкове. Съответно, цвета на примамките е съобразен с много от рибите, които или храната на хищните риби, които са опитани да бъдат имитирани с тях, но не липсват и такива разцветки, като този, които по нищо не приличат на така естествената храна, а просто се залага на ярко оцветени модели, които да предизвикат интереса и вниманието на хищните риби. Третата група или третия тип воблери, това са моделите шат, които включват цяла група селдови риби от типа на херингата, които са така с характерна форма на тялото и които като цяло влизат и хвърлят хайвер от морето в речните остия, където така стават храна на съответните хищни риби, които се намират там. Най-често тяхната форма на моделите шат е малко по-сплесната от тази на моделите кранк и се различава по леко издължената форма, т.е.
Представете си, шада е малка рибка, която има така височината или обема на кранк при мамките, но е по-плоска и по-издължена, но не е толкова дълго тялото, каквото е дълго тялото на моделите минало. При тях, също като при останалите типови воблери, има модели с по-голяма или по-малки лопатки, които определят дълбочината им на газене. Те също могат да бъдат плуващи, потъващи и съспендинг. Воблерите от типа шад са много успешни за риболов на риби като бас, едър костур, штука, бяла риба и сом, също така и други риби, които дебнат за своята плячка от стоящо положение. До тук разгледах така три от най-популярните, ако мога така да ги нарека, типове воблери, които са обаче движещи се във водния слой, т.е. тяхната игра е свързана с движение във водата. Но има и такива, които са модели, които са на повърхността на водата и сега ще разгледам именно тях. Лоукъра е една от така интересните повърхностни примамки, която е добила името си от фразата на английски walk the dog или разхождам кучето, благодарение на своята така интересна игра, която е зигзагообразна наляво и надясно на повърхността на водата и напомня движещо се куче на виришка. Лоукърите имат така специфична форма на тялото, най-често тя е леко повдигната муцунка нагоре, така че при покой примамката стои именно така, показала се на повърхността и голяма част от тялото е потънала, така че при провеждане на проводката, когато започваме да движиме върха на въдицата с поклащания, тя се движи наляво и надясно и по този начин имитира някаква движеща се на повърхността, малка рибка или болна, такава, която е в заблуда и общо взето става лесна плячка на хищните риби, които се намират под нея. Лоукърите са много популярни примамки в риболова на така, штука от сладководните видове, распер, също така костур, бас. А в морският спининг риболов намират така много голямо приложение в риболов на много така морски видове, които се хранят на повърхността и атакуват плячката си от повърхността. Вторият тип повърхностни примамки, чиято играе на повърхността на водата, са поперите. Попер в буквален превод от английски означава покало. В най-общи случаи поперите имитират някакви водни създания като риби или пък сухоземни, които са попаднали на повърхността на водата по неясни причини и така създават тяхното движение, което е така доста хаотично, съпроводено с различни мехурчета въздух, които остават като следа на повърхността и по този начин предизвикват вниманието на хищните риби, намиращи се под тях. Силният звук, който образуват поп-поп-поп на повърхността е благодарение на вдлъбнатината, която има така особена характеристика в основата на главата и при движение тя избутва вода, така че звука, който издава и мехурчетата въздух, които остават след като се движи примамката, така доста силно внимание предизвикват от страна на хищните риби, които се намират под тях. Те биват много различни като големина и като цвят и съответно се ползват за както много видове сладководни риби, така и морски риби. Не е тайна, че едни от най-интересните видове риболов на спининг е именно риболовът с попери, който така създава доста емоции в риболовеца да проследява атаките на рибите, които се опитват така да захупят примамката и много често са неуспешни и само се прехвърлят. Така че тези от вас, които са пробвали да ловят с тях или ще пробват, ще се уверят в моите думи. От вида сладководни риби, които можем да ловим с попери, това са костура, штуката, расперът, сомът. А от морските риби списъкът е много дълъг. Тук могат да се включат лаврака, баракудата, дорадото, амбърджак, лефер и много-много други риби. И така, уважаеми зрители, това ще бъде всичко от мен за тази тема, така най-общо описание на воблерите, типове и приложения. Надявам се клипчето да ви е било интересно и така полезно. Пожелавам ви успех и до следващия път!